играем с Крис на FC Mobile. Не знам на какво ще играем, едно по едно, не знам. Не, според мен да играем само не матч. Тренировка? Къв си? Да, тренировка. Къв си? Ма че ще ме размажеш? Да, ако искаш 2-3 тренировки на това видео да ги направим. Я пак ми дай и букана. Че нещо Аз ли? ме върна. Ето. Чакайте, хора, обърка са, нещо не знам. Готово. Его Марсело. Или Марадона. Аз съм про 1, ти си про 2. Хора, миналия сезон те бяхме урал клас. Аз бях урал клас и за малко легендари, ама тъпия урал клас го върна и мен ме връща, станах урал клас 3, върна ме до 4. Направо... Аз завърших урал клас 1. Тома бутна на пол. Тази игра се подигра с мен. Ма тази игра не става за мене. Мабата, тази игра е ужасна. Маха. Не. Бате, тази игра се подигра с мене. И сме. Гледай такъв нул съм. И това не е много добър, ама става поне за играч. То на тебе никой не ти става. Кога стана 5, бе? Ей сега, дали вече съм 6. Как громко. Аре бе, врачето ми, Ван Дайк. 8. Гол, че бе! Гол! Най-после некъв гол хубав. Аз не мога да вкарам един гол от тебе. Я пускай са матч. Браво, Мартин, много си добър. И ти в кавички. Благодаря. То се видя? Да, видя са. Колко си слаб? Той ти. Аз не виж себе си, бе. Тука как не те е срам? Ти си Алматеур 2? Аматьор, бе. Ти си семи-про. Маха, къв си. Той на 112 ужас. Направо гадост. На 113. И аз имам някакви 100 нещо и аз съм. Та играм бъбна. Дара, разбрахме. Какво? Браво, Марто. Те ще се признаят, бе. Защото то беше очевидно. Благодаря за топката, много ти благодаря. Тръгвай! Ти при мен. Не! Аз нищо не става, мене. Нали? Как миналия матч би? Да, мога да гледате и миналия матч в YouTube канала на Марти. YouTube канала на Марти Парти. Бъгва ми!
Оглави! А, признай. Опа, скивнахте. Тебе, тръгвам. Не, ти имате не става за игра. Моя. Вот сте днес, бе. Не знам, нещо съм много слаб. Не знам, че... Миналия матч ме бие много. Фал си имам аз, бе. Ти ме залепнава. Те мои танки не могат да станат. Къде ме залепнават? Няма да кажеш. Казах нещо, че се случи. Решах си го. Тръгвай. Бате, честна офицерска, бате, то ми взима само топката. Честна офицерска. Маха. Ще ми взима топката. По-полека. Какво? Бате, тази игра с подигра сме. Ще вкара. Зелени. Аз как те ми средата бих. Поне 108. Какво? Имам това, бате. Тая игра е много яка си. По-скоро не. Та игра е много. Да, бе. Я не псува, я. Какъв си? Не съм те научил. Ти си бе. Маха. С не игра тук. Чакай! Остай! Имам фал. Какво, бе? Буква! Yes. Ти ма будна, искам си фал. Хайде! Лека бълък. Миналия матч те бих. Сега ще виж. Как ми се спъва? Поне имаш късмет да вкараш, защото ми лаги. Тая игра с подигра сме. Аз ти казвам. Не! Тъпия ти Палмър! Хайде! Не бе, няма. На празна! Спасих го. Това сме ли си позиграва, казвам ти. Ми нямаш късмет. Чакай, бе. Трябва да видим какво дали нещо сме получили. Нищо. И това ще е клипа днеска. Ще казва чао.
Чао! Искаме да станем 100 сабскрайбера. Айде. Чакайте. Чао.